Ама не го правя. Няма персонал, сигурно. Той ходи, ама тия двамата отвъха да се разхождат, тук сигурно има само един работещ. Няма. La prensa acá, turca. Няма за братка, няма. Не е турка. Нова турка. No es turca. Que no tengo eso en la cabeza, ¿cómo puede ser turca? Con los tetas para afuera. Да ти има за братка. Es una turca liberal. Тя знаеш ли, че е много? Може, още. Ги изгоних на връщане за малко цигари, но много цигари. Защото не ги проверяли, ама последния път ги проверили. И ги изгониха от работа. Някъде разтварва тук, отваря.